Telefonosi Paul Merino. Izvinjavaj. Merci beaucoup. Сумане е плешив го. Знаем, че... Вместо да учим за моц. Реших. Различно. И що? Една от тях. Благодаря. Сара. Намерище на... Служба за семейството и близки. Това е... Пуфенски. 50. Пуфенски. Да! Сума не е плешив. Извинете, знаете ли къде е кабинетът Пуфенски? Да! За Бога, помогнете ми! На ръба на нервна криза съм. Господин Барбър, заплатен нот.